При мен има телевизор, аз отначало много се чуя какво е това дистанционно. Ти си му изчистил батерията с нощ. Нещо сладко, Еми те 4 програми порно. Кое? 4 порно от 10, 4 порно от 7 еротика. Той се движи така. Той се движи така, да е баня туалетна. Гледска в паравана тук. Така. Освен това, те стени се движат. Да, тук и той се затваря. Това да го снимаш, защото това е голем пинус. какво се случва? Кой ги прави тия плъзгасти врати? При мен е без вана, същото е, нали, само с по-такова. Че телевизора, всичко е това. Всичкото му е от-до. И я дръпна врата. А саунда тук какъв е? Тук е всичко с домашно кино, ама повече от домашно. А саунда как се чува? Саунда след пусти. Той няма да го чуят тук на камерата. Гледай какво се случи съм отгоре. Търчиш горе надолу. Виж какво. Въобще тази стена откъде се мърда. Да, видяхте, да. Целият панел. Да, за да има огледало, да може да се работи. За максимално удоволствие. Браво. Тя почти нещо